Преди 15-20 години целият български народ излизаше по улиците и площадите. Беше истинска революция, макар и скрито дирижирана от комунистическата власт. Тогава стихийните протестни шествия бяха водени от десницата и десницата беше големия новатор. В нея бяха приковани всички надежди. Тя, опирайки се именно на Народната синя революция, трябваше да промени режима на управление. Много пъти сме коментирали как собствеността се сменя бързо, но менталността, мисленето, културата на нацията за тези неща трябва да отминат поколения. И така през тежките години на прехода винаги съжалявахме как няма гражданско общество в България, как цели браншове в икономиката са раздадени на подставени лица да бъдат нещо като олигарси и да властват в целия сектор по подобие на Русия. Нищо, че мащабите у нас са твърде незначителни. И когато след толкова години в България най-сетне има гражданско общество, което отстоява каузата да запази родината си чиста, забележете, точно така наречената демократична десница заявява, че протестите са дело на петата колона на Москва. Колко много са се променили нещата от преди 20 години, нали? Днес именно десницата прави всичко възможно да саботира, омаловажи, изопачи, окаля и омърси позицията на хиляди българи, просто защото тяхната позиция не съвпада с корпоративното слугинство на нейните лидери. Ами хайде, господа демократи, да бъдете все пак наистина демократи и да допуснете, че има и друго мнение, освен вашето на този свят. Защото в противен случай, по-удачно е да бъдете наречени особен вид пребоядисани посткомунисти, но не и демократи. Нали така? Почти всички демократични водачи от митингите се оказаха сътрудници на Държавна сигурност. Сътрудници се оказаха и много от медийните ви лица. Сътрудници се оказаха именно най-гласовитите, най-яростните демократи. Но българският народ преглътна лъжите ви. Години наред гласувах за демократичните сили в България. Сега вече знам, че всичко е било напразно. Гласувала съм за тези, които днес наричат протестите на хиляди млади и умни хора, протести, купени от Газпром. Газпром вероятно е купил всички протести във всички страни срещу шистовия газ. Купил е всички разследващи журналисти и най-вероятно е фалшифицирал бензола в кръвта на германците, американците и канадците, живеещи близо до сондите. Вероятно Газпром е купил и пратеника на Хилари Клинтон, господин Ричард Морнингстар, който съобщи, че технологията фракинг, за съжаление, нанася щети. Господа демократи, не само сте смешни, опасни сте за тази страна. Дори и когато само 2% гласуват за вас, вие продължавате да делите българите на две, да ги обиждате, наричайте ги комунисти, абсолютно по всеки повод, а понякога и без повод. Продължавате да отлюсквате от общността си всички, които имат собствено мислене, защото вие, както казах, не сте демократи. Вие сте съшити от омраза към всичко, което не сте самите вие. Вие се отрекохте току-що, без да ви мигне окото, от толкова много умни хора, които имаха енергията и смелостта да изразят мнението си на площада, които плачеха, разпънали българското знаме. Вие, скрити зад потайното си минало на кражби и интриги. Ефикасна, но грозна тактика, господа. Надявам се вашето дясно комунистическо поколение един ден все пак да си отиде и най-после да се появят достойни водачи, такива, които най-напред мислят за родината си, а после за собственото си маниакално величие. Мнозинството първо на НДСВ, а после и на ГЕРБ, доказа единствено, че вашето време е безвъзвратно отминало. Ще припомня на българския народ, че вие наричахте и гласувалите за ГЕРБ комунисти. Интересно, тези гласоподаватели са същите, които на времето ви дадоха пълно мнозинство. Имахте цялата власт в държавата. Тогава тези гласоподаватели не бяха комунисти. Днес обаче, понеже не ви се доверяват вече, изведнъж са се превърнали в комунисти. И още нещо. Ако наистина бяхте загрижени за диверсификацията на енергия в България, а не за нечии корпоративни интереси, щяхте да обясните на хората, че диверсификация на газ може да има и без фракинг. Всъщност, Набуко какво е? Тръбопровод за Кока-Кола ли?
Не беше ли Набуко нашата надежда за диверсификация? Или откакто Газпром и австрийската ОМВ се договориха за смесено дружество за газова търговия с по 50% участие, този проект вече не интересува никого. Руснаците явно са измислили бърз и много удобен начин за елиминиране на проекта Набуко. Договори с австрийската ОМВ и договори с другия участник в Набуко, немския гигант РВЕ. Така надеждите на Европейския съюз за смисъла на Набуко почти умряха. Но какво смятате вие за внасянето на газ през трансанадолския газопровод, азербайджанско-турския проект, обявен миналата година? Или за доставките на втечнен газ от Катар и Северна Африка или откъдето си пожелаете? Втечненият газ е изключително удобен за транспорт. Тази технология за пръв път е използвана през 1959 година. Обаче 50 години по-късно ние българите още умуваме как точно да разнообразим доставките си на газ и избираме да изтровим земята си пред всички останали варианти. Проблемът е, че вие, господа обвинители от десницата, не се интересувате от диверсификацията, а от изпълнението на конкретна пропагандна поръчка. И през тази именно поръчка минава и омърсяването на всички хора, които протестираха на площадите. Наричате ги комунисти. Тях. Ами че те не са били родени, когато вие вече сте сътрудничили на комунистическата партия по един или друг начин. Знаете ли, господа демократи, вие сте истински безсрамни.